Така, надявам се, че съм на живо, че съм онлайн. Моля, дайте ми знак, дали ме виждате, дали ме чувате добре. Надявам се да ме чувате. Добър вечер на всички. Този прекрасен ден. Добър вечер. Казвам се Диана Генчева, инструктор по нейрографика и естетически коуч. И съм тук, за да започнем, за да продължим една традиция всъщност. И да започнем първия ден от Великия пост. Днес е много специален ден, ден за прошка, днес е заповедни. И аз искам така да се обърна към всички, които сте тук на пространството, моето пространство, добре дошли, и да поискам прошка за всичко онова, което волно или неволно се е случило. Знам, че с много от вас не се познаваме, но това е част от традицията. Надявам се. И това е част от изграждането на хармоничните взаимоотношения между хората. Прошка е много специален и много красив ритуал, който има в България, но и в други страни. Може да се казва по различен начин, но той присъства в още няколко православни страни. Но при нас има нещо много характерно. Тази прошка с ритуала на целуване на ръка на възрастните хора, с паленето на огньовете, с хамкането, което аз лично не съм го имала в детството си. Може би някъде все още се спазват тези традиции. Също кукерите видях доста постове с кукери. Това са все наши много красиви, много интересни традиции, свързани с заговезни и с прошката, която днес си искаме. И ако все още не сте поискали прошка от някого, сега е момента. Това е вашия знак да се обърнете и да поискате прошка. Прошката е началото на Великия пост. И без него, без тази прошка, поста е само на едно друго ниво. Но чрез прошката ставаме по-смирени, изчистваме обида, изчистваме и хармонизираме взаимоотношенията си с другите. Това не значи, че след това на следващия ден трябва да продължим. Или не да продължим, а да направим някаква щуротия и да засегнем хората около нас. Но пък това е знак, че и е нещо, което ни напомня, че всички грешим, но е човешко да си простим и да продължим напред. Така че простете и прощавайте на всички около вас. Искам да ми напишете, ако можете, откъде ме гледате. Добър вечер, виждам, че има хора с мен. Прощавам, прости, благодаря ви. Радвам се, че сте с мен днес. Сега видях коментарите ви. И така. И нещо, което, подготвяйки се за това рисуване днес, искам да ви предизвикам, тъй като миналата година аз направих това рисуване в доста дълъг период. Здравейте от Гърция, здравей! Да, в Гърция утре е техните заговезни, нарича се Катара Дефтера, а в Русия също се казва Масленица, тези прошки. Така че да. Така че нещо, което искам да ви предизвикам, не знам колко от вас знаят за това, което направих миналата година, пак преди поста, преди Великден, извинявам се. И това беше едно голямо рисуване, много дълго, с нейрографика. И е хубаво поста, който започва от утре всъщност, да бъде не само от към храна, да спазваме ограничението от към храната, но и да пречистим душите си, да пречистим мислите си, да пречистим делата си. И за това
предлагам, не знам колко от вас и колко ще успеят, колко дълго ще успеят да го направят, но предлагам заедно да рисуваме пролетен детокс. Или както миналата година го бях кръстила, пролетно изчистване на душата. Защото с нейрографика можем да си помогнем изключително много и да изчистим конфликтите вътре в себе си, да постигнем повече хармония вътре в себе си и да осъзнаем и да премахнем блокажи, ограничения, всичко това, което ни спира към целите, които сме си поставили тази година. Не знам колко от вас сте чували за аскеза. Аскезата е тогава, когато ние си кажем примерно за 21 дни ще спра да ям сладко в името на нещо. И тук можем да си поставим една своеобразна аскеза. С този пост, с това рисуване на нейрографика, колкото може да си определи, да си отдели време за нея, тъй като знам, че изисква време и не всеки го има това време, но може да се каже, една седмица ще рисувам нейрографика и в името на нещо. Или може да добавите нещо, примерно както аз добавям нейрографика, може да махнете нещо, може да махнете аскеза за махане на цигари, сладко, алкохол и така нататък. Нека всеки за себе си да определи какво точно ще добави или ще махне. Аз ще добавя нейрографика и ще махна, ще видя какво ще махна и да си го напише. Предлагам ви да си вземете един дневник, моя някъде отстрани. Вземете си един дневник, в който да си записвате вашия процес, вашия пролетен детокс. Какво се случи през това време? Наблюдавайте се всеки ден. Какво ново ми се случва? Какво е различното? Какво си отиде или какво дойде? Какво нещо невероятно може би има в моя живот сега, когато правя тази аскеза. И накрая си дайте равносметка доколко се доближихте до целта, която си поставихте. Примерно, ако целта ви е да разширите бизнеса си, да имате повече клиенти и за тази цел си поставяте аскеза, всеки ден да работите със себе си и да спрете скроването в социалните мрежи, чудесно, направете го и забележете какво ще се случи след определения срок. Но ще бъда много щастлива, ако споделите. Ако споделите в групата, тъй като знам, че това са много лични неща, но ще бъда щастлива, ако съм част от вашия процес. Аз също ще споделям моя в групата, която имам от графит към диамант. В нея да си споделяме това наше пролетно приключение. И материалите, които ще са необходими за това пролетно изчистване на душата, аз съм подготвила две различни големини скицници, които може да използвате. Секунда само да се вижда. Това е единия вариант, който е квадрат 15 на 15. И мисля него да използвам. Ако днес нямате такъв скицник, спокойно може да рисувате на какъвто и да е формат хартия и следващите дни да си вземете подходящ скицник или да продължите да рисувате на хартия, каквато ви е под ръка. Това е А5. Малко по-голямо е от този, който имам. Може да рисувате, разбира се, и на нормален лист. Въпросът е, че ако го правим по-продължително време, ще ни отнема доста време. Нали? Представете си, този Великденски пост е един от най-дългите. Той е цели 7 седмици. 50 дни. И ако трябва да отделим 50 дни от времето си да рисуваме, то нека да изберем един по-приличен размер, нормален размер за тази цел и да рисуваме всеки ден. Защото ако започнем с големия лист, на първата седмица, дори може би на третия ден, може да се откажем от рисуването, защото ни отнема много време, а пък задачите ни връхлизат. Затова това е един от най-подходящите размери, а има и още по-малки, А6. Като в нейрографика размерът няма значение. Дали листа ни е
едно билетче за автобуса или А1, няма значение. Важното е да работим с себе си. Важното е да изпълним стъпките, които знаем от базовия алгоритъм, от нейрографика, да ги изпълним и да наблюдаваме какво се случва с нас. Интересно ми е колко от вас, които ме гледате тук на живо, и ако гледате на запис, да ми отбележите, не сте карали курс потребител. Дайте ми едно минусче, ако не сте карали курс потребител, и плюс, ако сте повече потребител и повече. Знам, че има повече от потребители тук в групата и в канала ми, така че ще ми бъде интересно кой не е карал курс потребител. Както знаете, материалите са както обикновено маркери няколко. Ето аз имам доста, подготвила съм си един по-дебел маркер, с който днес да рисувам. Имаме плюсчета, супер, плюс, чудесно. Значи няма хора, които не са изкарали курс потребител. Това е много добре. Текст маркери ще ни бъдат много необходими. Дори да имате един текст маркер и той да е такъв на цвят, електрикавото, което обикновено имаме почти всички в началото, когато рисуваме нейрографика. Дори един цвят да имате в момента. Перфектно. Имате всичко необходимо. И няколко цветни молива за стилизация. Така че това ще ни бъде необходимо за днес и за следващите дни, ако решите да рисувате с мен. Аз ще водя един път седмично рисуване. Един път в седмицата ще бъдем заедно и ще наблюдаваме. Ще наблюдаваме как е изминала седмицата ни, какво се е случило, какво ново, какво различно, какво е дошло, както казах по-рано. Може записвайте си, обръщайте внимание. Може отношенията с близките да станат по-спокойни, може самите вие да забележите как ставате балансирани в реакциите си, а не сте експлозивни, както сте били до сега, примерно. Много неща ще се променят. Много неща ще видите. Много неща ще се изчистят от вашето поле, от вашето съзнание през тези дни, в които рисувате нейрографика. Така че пожелавам ни едно интересно и много изпъстрено и наситено с много осъзнавания пътешествие нейрографика. Ако имате въпроси, ще се радвам да ми ги задавате, дали тук под видеото, дали в групата от графит към диамант. Ако не сте там, може да се включите, да ми задавате въпроси. Ще бъда щастлива да бъда част от вашия процес и от вашата трансформация и да наблюдавам промените, които се случват. Така че, ако сте готови, ще започнем с първото рисуване. И първото рисуване днес давам така. Аз как го почувствах, когато определих и когато си мислех за прошката. Прошката е много важно ние да простим на другите, но преди всичко да си простим на себе си. И през изминалите дни аз имах една ситуация с моята дъщеря, в която се замислих за себе си, за отношенията ни, за много други неща. И първата прошка, която ще дам, е на себе си. Ако вие сте окей с вас самите, няма за какво да си прощавате, може да рисувате на тема прошка към останалите. Това е избор на всеки, който, тъй като понякога задържаме по-голяма вина, чувство за вина към себе си, към това, което не сме направили, към това, което сме казали по-рано, причините могат да бъдат много. И това наистина може много да ни пречи. Първото, което ще ви задам да си запишете в момента, или ако ви е необходимо повече време, след като приключим, си го запишете във вашия дневник, който е хубаво да водите през тези дни. За какво започвам това рисуване? Каква е моята цел? Какво очаквам аз в края на това рисуване? И колко дни ще го направя?
Периодът ни е достатъчно дълъг, така че ако решите да го направите 21 дни, но нещо се случи и го прекъснете, вие след това пак може да продължите, защото имаме достатъчно време. Но ако сте решили наистина да си дадете такава аскеза, го направете. Направете го и просто се наслаждавайте на процеса. На цялото това пролетно приключение. И много ми е интересно колко от вас ще рисуват заедно с мен на тема прошка към себе си. Това е моята тема. Прошка към себе си. Прощавам си, ще я кръстя. И ми е интересно колко от вас ще рисуват заедно с мен на тази тема. Ако искате да бъде към някой друг, то нека бъде прошка. То е всъщност прошка. Прошка, но аз ще напиша всичко това, което е към мен самата. Ако напишем прошка, може да е аз, добре, аз ще рисувам, чудесно. Добре, нарочно няма да обърна камерата в момента, защото искам спокойно да излея всичко това, както и вие може да го направите и ще го направите, съм сигурна, да напишете всички от тези думи, всички от тези думи, мисли, така, всичко това, с което се обвинявате. Така че, нека този процес да бъде за всяка една от нас наистина абсолютно да бъдем честни към себе си и да излеем на листа всички от тези негативни мисли, които имаме към нас самите. Без цензура. Тук няма кой да ни гледа, няма кой да ни съди. Ние сме си най-големите съдници, затова да сложа таймера, затова не се съдете, а просто ги изкарайте на листа. Понякога тази критика, която ние изпитваме към себе си и онова негодование, са породени от големия ни перфекционизъм, от желанието ни да бъдем добри майки, желанието всичко да бъде по един определен начин, да бъде всичко както ние си го представяме. Но живота се случва по други правила понякога и нещата не са такива, каквито очакваме. Затова без цензура пишем всичко това, което изпитваме негативно към нас. Ако някой иска, може и към някой друг. Но основното е към нас. Така, започвам, давам старт. И си допишете последната дума,
и погледайте думите си. Огледайте ги и какво ви прави впечатление. И нещо, което, пишейки думите, ми дойде като идея, което така беше като проблясък. Всъщност, ако погледнем на себе си от един друг ъгъл и забележим тези, така да се каже, критики, обиди, негативи, които сме си написали и ги перефразираме, това всъщност са едни много силни качества, които притежаваме. Но такова упражнение мога да ви дам утре, да видите какво всъщност, колко много неща може да откриете за себе си. Но сега, какви плюсове, какви ползи може да изкарат от тези негативи, които всъщност сте си написали, които ви помагат в много неща. Но в момента забележете думите, има ли нещо, което ви прави впечатление? На мен ми се сви корема, ако трябва да бъдем честни, с всичко това, което написах за себе си. И искам да го променя. Искам да изкарам една друга енергия от себе си в края на това рисуване. Искам да бъда по-спокойна, по-осъзната. И сега ще не камерата, секунда само, за да започна моето рисуване. Добре. И както казах, аз ще рисувам на по-малкия лист, който е този, 15 на 15. И наистина, интересно ми е как се чувствате. Кой освен мен е със свит корем в момента? И ето тук на гърба дори ще си напиша, тъй като аз активирах на друг лист. Ще си запиша ден 1. И кой като мен се чувства не особено добре? И сега, ето, и това, което ще направя, искам да изкарам на този лист целият онзи гняв, който има в мен, и гняв към себе си, чувство за вина. И искам да ги изкарам на листа и да ги преработя по най-добрия за мен начин. Дишаме, издишаме. И това е моят гняв към мен. И в момента, в който го изкарах, все едно отхвърлих един много голям товар от себе си. Направете и вие това и обърнете внимание как се чувствате, какво изкарахте на листа. Ако имате много голямо чувство за вина и за обида, което е супер силно, и на листа драсканицата, която направихте, е много, много интензивна, мачкайте листа, хвърлете го и вземете още един лист. И на него направете още дори няколко пъти това издраскване, този катарзис. Изхвърлете колкото ви е необходимо тази негативна енергия, това чувство за обида. И когато сте готови, както аз съм готова с моята обида, която е тук на листа, и всъщност, ако сменим ъгъла, аз дори виждам едно сърце. И това, което искам да си кажа на себе си в момента е и на вас искам да го кажа. Обичайте повече себе си и не бъдете толкова взискателни, критични. Защото ние сме хора. Както прощаваме на другите за техните волни или неволни грешки, прощавайте си и вие всеки ден. И от тук започваме нашата работа. И аз
искам прошка от всички онези сили над мен, по-големите, да ми, да ми помогнат да премахна това чувство за вина, за обида към себе си. И разтваряме и пускаме линиите. И усетете как с всяка линия, може да си го кажете дори, предавам на висшите сили това мое чувство за вина. И пускаме нейролинии, както видях, вие знаете какво е алгоритъм АСО. И сте карали курс потребител. И разтворете напълно и предайте на нас енергия над нас. Дори усещам, че сякаш ръцете ми треперят. Не знам, много е странно. И нека започнем да окръгляме. Все още виждам сърцето. Любовта е важна. Любовта към себе си е ключова. Каквото и да правим, тя е ключ към успеха, към спокойствието ни, към хармонията ни. Човек, който обича себе си, не се критикува. Той знае, че грешката всъщност не е грешка. Тя е част от процеса, тя е част от научаването. Никой не се е родил перфектния родител, никой не се е родил перфектния работник или перфектната домакиня. Не сме се родили знаещи как да бъдем добри дъщери или майки или приятелки. И дори в приятелствата понякога правим грешки, които дори самите ние не знаем какво е станало, но трябва да бъдем достатъчно силни, за да намерим силни и да намерим онова прости ми, онова извинявай, да можем да го кажем. Защото всички минаваме през различни събития, в живота ни се случват толкова много неща и никога не знаеш твоите думи как ще бъдат разбрани в дадения момент. Понякога ми се е случвало едни и същи думи, ако съм под стрес, ги разбирам много различно и така се получава конфликт. И затова ходя и си търся прошка, защото реагирам малко емоционално, когато съм под стрес. И рисувайки и окръгляйки тази рисунка, тези линии, усещам как спокойствието лека по лека идва в мен. Наблюдавам как остротите на пресечените линии бавно и спокойно се хармонизират, се окръглят. Умекотявам това напрежение. Става ми супер топло, но и спокойно. Няма място за критика. Има приемане. Да приемем себе си, такива, каквито сме. Да се видим в нашата си светлина, без да се критикуваме, без да се самонаказваме и да бъдем супер взискателни. Любовта към себе си е особено важна. И когато сме почти готови, може би вие окръгляте по-бързо или някой със също с моето темпо, аз нарочно не бързам.
Може да огледате листа и да, ако е необходимо, да пуснете още малко линии. Тук нямаме цел да пуснем супер много линии, тъй като и листа ни е малък. Но пуснете, аз ще пусна още една-две линии, за да не стане натрупано. Толкова, колкото да ни харесва на мен. Кой е с моето темпо и как се чувствате в момента? И това е първоначалната ми стъпка. Да пуснем още една. Ох, тук малко го сконтролирах. Отново контролера в мен се обади. Хм, интересно. Колко често искаме да контролираме. Но се наблюдавайте. Наблюдавайте и емоциите си през този период на прошка, на пост, на рисувания. Наблюдавайте се. Как реагирате? Как хората се свързват с вас? Какви са мислите ви? И ето, аз съм готова. След това може да пуснем още линии, но на този етап това е достатъчно. Аз го чувствам добре. И сега сърцето, което по-рано виждах, стана по-различно, като истинско. Не е хубаво да търсим сърца, познати фигури в нашите рисунки. Затова, това, което ще направя след малко, е да пусна цвят. По такъв начин, че да образуваме нещо различно на нашия лист. Обичам да създавам потоци. И във всяка една рисунка винаги има място за жълто. Затова първият цвят, който хванах, чисто интуитивно в момента, избирайте своите цветове и ще направя един златен, жълт поток. Много ми харесва. А с какво свързвате този цвят? Само вие може да си определите. Той има значение за вас в момента. С какво го свързвате? Един от любимите ми цветове е лилавия. И затова ще сложа малко от него в момента. И позволете си да смесите цветовете. Хм. И спазваме правилото за минимум две фигури в един цвят. И ето тук колко интересно се получи, минавайки лилавото при жълтото.
Тук ще си добавя това. Супер. Какво още искам да сложа в тази рисунка? Ами малко синьо сяда. Малко синьо имам нужда. Забелязвате ли как състоянието ви започна да се променя? В момента, в който започнахте да слагате цветовете. Особено аз, рисувайки това синьо в момента, изпитвам много голяма лекота. То даже е леко избелял, да, е съхнал, но е хубаво. После ще го подсиля. Ще намеря другия такъв син маркер. Добре. И аз ще остана до тук с моите цветове. И това, което ще направя, е да си пусна линиите на полето. Тук е останало единично. Ето как ги забелязваме. Какъв цвет искам да бъде. Така супер. И сложете толкова линии на полето, колкото усещате, че имате нужда като подкрепа във вашата тема. Интересно е дали сте с мен и докъде сте всъщност. Добре. Дали сте на тази стъпка с линиите на полето? Дайте ми знак. Дали се движим заедно в момента. Напишете ми едно плюсче, ако архитектурирате или ако сте на линиите на полето заедно с мен. Дори Джани днес е детокс. Така. И тук идва момента с линиите на полето. От колко линии на полето имаме нужда? Аз имам нужда от две. Една ми е малко. Затова ще пусна две. Добре. Има хора, които са с мен. Чудесно. Много ви благодаря. И ще пусна една линия. Голямо мислене. Ето я. Отново нерографираме, окръгляме. И наблюдавайте. Трудно ли ви беше? Ето моят контролер отново си каза, нали, аз искам всичко да бъде както трябва, да бъде според дадени критерии. И леко се зачудих как да бъде. Но пуснете контрола и позволете на Вселената наистина да ви помага, да бъде до вас. Да се случват нещата по най-добрия за вас начин. И тази пък ще мине ето така. Съвсем различна линия.
Не са много успоредни, въпреки че може би до някъде изглеждат такива. Няма да видя как изглежда на камерата, винаги се личи по-добре. Добре. И накрая, това, с което ще завърша, е искам да нарисувам себе си цялостна, в хармония, изпълнена с любов и благодарност към мен самата. И в тази рисунка това ще го направя по един начин и то е като направя един кръг. И това е решението. Това е края на моята рисунка. Своеобразен край. Да приема себе си такава каквато съм. И аз ще се приема, дори в момента да се чувстваме като катарзиса, който направихме в началото, ние сме хармонични, перфектни същества. Каквото и да се случва, каквото и да направим. И за това, което ще направя, е да направя един перфектен кръг. И това съм аз. Цялостна, перфектна, в моята неперфектност. Аз съм перфектна такава, каквато съм. Вие сте идеални. Вие сте най-добрата си версия в дадения момент. Защото ако се замислите с дадените ви знания в момента, опитност, вие сте най-добрата си версия. Защото в утрешния ден вие ще научите повече, ще знаете повече и ще може да вземете други решения. Но към днескашния ден, към настоящия момент, вие действате на база на опита и на знанията, които имате. И си давам сметка, че аз не мога да съдя себе си и да се виня, че примерно, не съм достатъчно добра майка, защото в дадения момент съм реагирала съобразно обстоятелствата по определен начин. Но утре ще бъде различно. Или както преди години се чувствах много виновна, че не съм била достатъчно добра майка към дъщеря си. Но била съм на 20 години, с никакви знания за деца, за отглеждане и така. И изобщо за какво се случва в техните малки глави на децата. И не мога да се виня за това. Но в тези години толкова съм могла. Но за това пък имам право да потърсим информация, да потърсим как можем да бъдем по-добри, без да се съдим, без да се обвиняваме и критикуваме непрекъснато. Защото това няма да промени бъдещето. Гледането в миналото няма да ни направи по-добри майки или по-добри приятелки или по-добри съпруги. Единствено осъзнатите решения. Единствено новите избори, които правим. Ето аз за себе си виждам, че е необходимо да направя нови избори. Да приема себе си с любов и да намеря начин да се грижа за себе си. Защото когато аз съм по-спокойна, всичко около мен е по-различно. И не реагирам така остро на хората, за което им се извинявам. И ето, че моята рисунка е готова. Дайте ми знак и вие дали сте с мен. Опс, къде ми бяга? Дали сте с мен на този етап и как се чувствате. Аз бих добавила и още цветове, но ще ги добавя. Виждам, искам. Ето тук, чувства съм и тук. Така. Но ще добавя моите цветове с молив. Ще си взема няколко любими нюанса.
Опс, извинете. И това също остана като само. Не оставяйте. След като сложим линиите на полето и фиксацията, е възможно да останат единични полета. Затова си ги доцветете. Както искам. И тук да направя така. О, супер! Фиксация. Чудесно. На тема Гале на фиксацията си. Много добре. Така. Как се чувствате? Аз съм изпълнена с надежда и с една смиреност и любов към себе си. Не искам силно. И за тези от вас, които ме следите и сте в моето поле за първи път, искам да ви дам съвет. Рисувайте. Рисувайте тези, може да са 10 дни, може да са 5 дни. Рисувайте, особено сега. Моментът е много силен и ако рисуваме заедно, ние влизаме в този егрегор. В едно и също поле сме. И промените се случват много по-бързо. Промените при един сякаш са като катализатор. Те създават промени при много други при нас. И очаквайте много хубави неща да се случат. Очаквайте промени и изненади, приятни. Го искам. Не се страхувайте, ако има прекалено много черно във вашата рисунка. И аз си сложих едно хубаво синьо, като молив. Ето тук е финната нежна работа на молива. И аз ще ви оставя. Искам да се обърна с лице към вас в момента. И ще си споделя рисунката по-късно. Не видя къде е зум. По-късно ще я споделя с вас. Добре. И своите, отново, напомняне, какво е хубаво да правим, какво всеки може да направи през тези 50 дни. 50 дни на вглеждане навътре в нас. Ние съвсем скоро ще влезнем и в ретрограден Меркурий, който също е много добър период за вглеждане в себе си, за довършване на стари неща. Но дайте фокус наистина на на грижата към себе си, любовта към себе си и приемете помощ, когато и търсете помощ, когато имате нужда. Не сте длъжни да правите всичко. Има хора, които са до нас, имаме и ангели, които са до нас и ни помагат. Така че ние не сме сами и не трябва да се чувстваме така и не трябва да мислим в тази насока. Ще трябва всичко да правим сами. Интересно ми е как се чувствате и дали ви беше полезна тази практика. И колко от вас, дайте ми по едно сърце в чата или някой друг емотикон, колко от вас така, искат да рисуват по-продължителен период от време този пролетен детокс и да рисуваме заедно. Колко от вас остават с мен в тази вълна на промяна, на осъзнатост
И дори този детокс, освен че с рисуване, ще си го поставя, благодаря за сърцата, ще си го поставя като детокс на нещо, което аз правя. Прекаленото много скроване. Благодаря, Мария. Прекаленото скроване в социалните мрежи ще направя наистина един детокс от тях. Работя по въпроса, признавам си. И ще се погрижа за себе си. Поставям началото. Аз оставам, Йонка казва, Галя също каза аз, Мария даде също емотикони, че ще бъде с мен. Благодаря ви. Ще споделям всеки ден своите рисунки в страниците си и в групата от Графит към Диамант. Също ще има споделяния, малко по-лични, малко по-открити към вас, защото там е затворено пространство и пространство, в което можем да си говорим и да си споделяме, в което можем да намерим отговори на въпроси, които ни вълнуват. Така че, благодаря ви. Така, Лидия има интерес. Чудесно. Криси също ще рисува. Много ви благодаря. Много благодаря, че сме заедно в едно поле и рисуваме и ставаме по-добри. Живота ни става по-добър. Повярвайте ми, след тези рисувания наистина ще видите много голяма промяна в своя живот. И то за добро. Така че пожелавам ви спокойна вечер. Благодаря, че бяхте с мен днес. И ще се видим. Аз ще насроча следващите рисувания, в които отново ще продължим да рисуваме и да осъзнаваме всичко това, което ни се случва. Добре, спокойна вечер и до нови срещи. Благодаря.